Някои сгради не са просто построени, а създадени с ясна визия. Аура 1 е проект, в който архитектурата, качеството и средата на живот се съчетават в завършена жилищна концепция. Въведена в експлоатация през 2025 година, Аура 1 е реализирана от Muchmore с цел да предложи нов стандарт за комфортен и балансиран живот в съвременната градска среда. С фасада от естествен камък Травертин Ноче, допълнен с ивици от естествен камък Травертин Лайт, сградата се отличава с разпознаваем архитектурен облик. Използвани са висок клас материали, дограмаж с алуминиева капачка, модерни изолационни системи и прецизното изпълнение осигуряват дълготрайност, енергийна ефективност и устойчивост. Аура 1 предлага бутикова жилищна среда с едва 28 просторни апартамента. Ниски прозорци, 3-метрови тавани и панорамни гледки към Витоша създават усещане за светлина и простор. Още при входа на всяко жилище това усещане е заявено ясно, чрез поръчкови врати солид с 1 метър светла широчина, което подчертава мащаба на пространството и вниманието към детайла. Апартаментите със собствен двор създават усещане за живот в къща, в динамиката на града. Сградата е реализирана с внимание към всеки детайл, дизайнерски фоета с естествен камък мрамор, най-висок клас, безшумни асансьори Otis, видеодомофонни системи, видеонаблюдение, контролиран достъп, помещения за охрана и технически решения, които осигуряват удобство и спокойствие за живущите. С цели 40% озеленяване, ландшафтният проект включва места за отдих с алеи, пейки и 170 вида растения. С този проект Muchmore затвърждава своята мисия да създава домове с характер, в които архитектурата, качеството и средата за живот се превръща в истинска ценност.